аз ще се спря на, може би, най-сухата материя, която е свързана с публичния статут, а именно листването на компании и как точно става това на Българска фондова борса. Фактически листването става с един акт, вписване в регистъра на комисия по финансов надзор за допускане до търговия на акциите на, за търговия на регулиран пазар. Може да имаме три допускания на борсата. Допускане до три начина на допускане. Допускане на търговия на акциите на компанията на борсата, което е само листване на борсата. Това се прави обикновено, когато компанията иска да набере история, да се покаже пред публиката, преди да предприеме други действия. Второто нещо, заради което се пуска компания, е вторично предлагане на акции, когато самата компания не търси капитал от борсата, а мажоритарният собственик на компанията осребрява акции. И третия, може би в нашата страна най-популярния, първично публично предлагане на акции на борсата, когато правиме финансиране на самата компания на борсата. Публичният статут преминава през два основни етапа. Подготвителен етап за листване на компанията на борсата. През този подготвителен етап компанията трябва да стане, ако не е акционерно дружество, акциите трябва да станат безналични, поименни, свободно прехвърляеми, всичките с право на глас. Подготвят се и се приемат два устава от общото събрание. Единият устав е под условие и устав след като компанията стане публична компания, който е различен от първия устав. Относно членовете на съвета на директорите, лицата не трябва да бъдат с влязла осъдителна присъда. И трябва една трета от лицата да бъдат независими лица, което ще рече да нямат повече от 25% от акциите и да не са служители на компанията. И това е. След това се свиква общо събрание, за да приеме всичките промени на устава и тези документи се дават и се преминава вече към втори етап. А по отношение на финансовите отчети, трябва да имаме 3 години заверени международни счетоводни стандарти документи. Срока е важен за този първи подготвителен етап. Искам да кажа, че това зависи изцяло от дружеството. Нали? Документите в повечето случаи се подготвят от външни консултанти, но обикновено зависи от начините на подаване на документи и на действието от самото дружество. Но приемаме, че дружеството е оперативно. При оперативно съдружество всичко това може да стане за месец и половина. По отношение на същинския етап, нали, втори етап, където реално дружеството трябва да стане публично, трябва да получиме и син код от централния депозитар. Това е формално действие. И трябва да направим проспект. Сега, за мен проспекта и за посредниците и за инвеститорите, пак и за самото дружество е най-важното нещо. Вътре са очертани насоките на работата, какво представлява това дружество в момента. Де факто това е лицето на дружеството пред публиката и пред инвеститорите. По проспекта много активно се работи с менеджмента и с счетоводството на дружеството, за да може да се очертае най-ясно картинката, за да може дружеството да постигне своите цели, които си е заложило с излизането на борсата
и от другата страна да бъдат така направени нещата, че това нещо да се хареса на публиката, за да може да купи, да се купат акциите, които се продават. В проспекта се упоменяват и емисионни стойности. Тук трябва да се намери баланс между това, което търси публиката и това, което търси менеджмента на компанията. Въобще проспектът е най-важното нещо за листването на компанията. Имаме подготовка и на други документи, като примерно решение на компетентен орган за одобряване и изготвяне на този проспект, декларации на всички членове от съвета на директорите, както и от аудиторите, счетоводителите на дружеството, че информацията, описана в проспекта, отговаря на истината.